Здравейте на всички, здравейте, аз съм Хари2 и това е втори епизод от рисуването. В този епизод няма да ме гледате как рисувам, а какво съм нарисувал. Предният епизод гледахте ето това. Клипът още от предния епизод още не се е качил. Този клип ще бъде качен може би след него или не знам. Това, което гледате в момента, трябва да е ето тази чаша. Ако не мислите, че е чаша, вижте. Така се пие тук. Това е на Робокоп и аз се опитах да я прерисувам. И ето какво се получи. Според мен добре се получи. Аз от другата страна, не от другата, ето, от другата страна, от предния клип, какво съм рисувал. Сега малко ще ви спомня за другия клип. От другия клип. Аз мисля да нарисувам Спайдермен. Спайдермен. Мисля да нарисувам от тук Спайдермен, да прерисувам моя моливник. Падния молив. Ще го дигна. Така. Ето, напишете в коментарите, ако ви е харесала рисунката. Дайте лайк за този клип. Ако клипа ви е харесал, дайте лайк. Винаги може да пишете в коментарите на какво да рисувам, какво да нарисувам. Може да ми пращате снимки. Ще оставя в линка. Ще оставя в описанието моя скайп. Да може там винаги да ми пращате, да влезете и да ми пратите. Това беше от мен и чао!